Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия Bloomberg TV България. Днес ще говорим за банковата криза в Италия и още много интересни теми. Повече подробности от Кузи след броени секунди. Здравейте от мен. Днес ще обърнем специално внимание на банковата криза в Италия, но също така ще обгърнем икономическите предизвикателства в Европа като цяло. Какви са икономическите последици от референдума в Великобритания, прогнозите от тук насетне. Това са част от темите, които ще коментираме с икономиста Георги Ангелов. Във втората част от предаването наш гост е Християн Даскалов, ръководител на Open Source University Project. Той ще ни разкаже, ще ни сподели за това как дигитализирането на образованието днес влияе на процеса на образование, на различните тенденции в този бранш, възможностите, които се откриват пред нас като хора, които искаме да учим през целия живот, благодарение на дигитализирането на пространството и на новите технологии. Много важна и интересна тема. Господин Ангелов, добре дошъл в шоуто за икономика и финанси Boom & Bust. Аз лично не съм имал удоволствието да чуя вашия анализ за Брекзит, икономическия. И може би със сигурност са ви звъняли от други медии, със сигурност сте коментирал много пъти, но ми се ще в студиото на Boom & Bust да кажете вие как изтълкувахте този ход, който в началото действително разтресе пазарите, спад на паунда с 10%, но в дългосрочен план, като че ли информацията беше абсорбирана от пазара и нямаше кой знае каква изненада. Наистина, Брекзит малко го забравихме заради това, че беше последен от преврата в Турция, който пък след това беше последен от ответния удар на управляващата партия в Турция. Тоест много събития се случват. Отделно терористични актове почти всеки ден вече се случват. Така че малко забравихме за Брекзит. То наистина Брекзит е може би най-важното от тези събития. Защо смяташ? Най-вече, защото до сега винаги Европейския съюз се е разширявал. Тоест, винаги въпросът е бил коя е следващата страна, която ще влезе в това пространство на просперитет, развитие, клуб на богатство и така нататък. Обаче, в последно време няма много просперитет, няма много развитие и вече имаме и първа страна, която излиза. И въпросът е всъщност... И знакова икономика. Стратегическия въпрос е може ли наистина да продължи да съществува Европейски съюз по сегашния си начин или това излизане на Великобритания ще в добрия вариант ще предизвика реформи. Така, ти задаваш че важните въпроси, на които съюз ще трябва да отговориш. Наистина, всъщност, това е най-важното. Не е толкова важно, разбира се, дали паунд е паднал с някакъв процент или не. Той паунд е паднал и в кризата 2008-2009, след това се възстанови, след това сега пак падна. Може би ще се възстанови, ако те си направят съответните реформи и може би ще трябва да направят реформи и Великобритания, защото бидейки извън общия пазар означава, че трябва да са много по-конкурентни и много по-отворени към света. Така че това се зависи изцяло от тях. Те са си взели решението и оттам нататък отговорността и страданието евентуално ще бъде тяхно, но после могат да се възползват от това, което са си решили. Въпросът е за нас, които оставаме, разбира се, ние не сме Великобритания. Ние ако излезем, за нас ще бъде много по-тежко, защото веднага всички ще ни наложат визи, всички ще забранят свободното пътуване, ще ни наложат търговски ограничения и ние ще се върнем 25 години назад, когато си спомним какво беше. Тоест за нас изхода е една малка страна, която е с зависима и сама по себе си недостатъчна. Излизане от общия пазар би означавало катастрофа. И за нас, за това е важно на къде отива Европейския съюз, на къде отива еврозоната и дали ще се реформират и ще бъдат конкурентни или Брекзита ще започне един период на разпад, на полуразпад на цялата структура. С оглед на това, което се случи веднага след това, с това, че се заговори за още по-силна централизация, за обща армия, общ фиск веднага, защото иначе се вижда как някакви играчи започват да се цепят. Има ли действително някаква ясна посока на къде тръгва Европейския съюз, според теб, икономически? Има един такъв въпрос. Европейския съюз е тръгнал на много посоки едновременно, но никъде не е стигнал до
край, така да кажем. Например, имаме свободно движение вътре в рамките на Европейския съюз, което е добре от гледна точка на икономиката и на всякакви принципи на свободата, но нямаме обща защита на външните граници. И тогава виждаме, че ако се пробие на едно място границата през Гърция, това свободно движение изведнъж е под натиск. И сега се поставя въпроса. Или всяка страна си връща границите и забравяме за свободното движение, или трябва да укрепим външната граница. Не може да сме в такава половинчата ситуация, в която Европа е направила вътре свободно движение, но не е защитила външните граници. Или и двете ги има, или нито едното. Същото е и с еврото, общата валута, с банковите реформи, структурните реформи. Те са на кръстопът, така да кажем. Една крачка е направена, но втората не е направена. И там стои въпроса на къде ще се тръгне. Може ли продължение на въпроса на Кузман? Федерализирането на Европа ли е единственият вариант за нещо подобно? Или все пак може запазването на определени автономности на отделните държави, но все пак общи политики в насока свързана с сигурността и в други насоки, но в крайна сметка да има някаква независимост за националните страни. Възможен ли е този сценарий? Федерализацията на Европа винаги е било крайната цел на много от създателите на Европейския съюз. Френската линия най-вече. Разбира се, французите са в началото на този процес, заедно с Германия. Но виждаме, че няма много желание в страните членки това да се случи. Великобритания не е единствените пример. Всъщност, практически навсякъде изпълняме си референдумите, които отхвърлиха Европейската конституция, които бяха в Холандия и в Франция, две от основателките на Европейския съюз. Виждаме крайни антиевропейски, крайни партии, които се въздигат точно заради опозиция към по-нататъчна федерализация. Включително в някои страни има партии, на които първа точка в програмата им България и Румъния да не бъдат приемани в Шенген, да не продължава тази интеграция. Така че всъщност няма много желание в господавателите да продължи този процес на федерализация. Най-вече защото преди през 80-те години, когато имаше финансова криза, имало много финансови кризи, и да кажем, валутата на Италия, на Франция, под натиск, пада Португалия и така нататък, Гърция. И отговорът винаги бил, дайте да създадем обща валута, заедно с Германия, тая валута да бъде стабилна и по този начин, чрез повече интеграция, да решим проблема. Сега обаче вече има тази валута. Направили сме тази стъпка на повече интеграция и създава проблем от самото наличие на тази валута. Защото не е довършен проекта. Може ли една суперконкурентна икономика като Германия и една не толкова конкурентна икономика като Португалия и Гърция да бъдат с една и съща валута, ако нямат едни и същи политики, една и съща структурна реформа, пазар на труда и така нататък. И очевидно, че отговор не е толкова прост. Така че всъщност преди липсата на кризата е водила до желание за повече интеграция. Но сега вече сме стигнали тази интеграция и кризата води до това, че се критикува тази интеграция, понеже тя създава също своите проблеми. Така че не мисля, че отиваме към повече федерализации. По-скоро Европейски съюз трябва да може, когато има проблем, в някакъв кратък срок да го реши. Ако има проблем с бежанците, не година и половина да се губи и милиони да влязат без по незаконен път, в крайна сметка, през най-различни канали, а да се вземе решение по какъв начин ще се управлява този процес и то да се приложи. Същото е с кризата в еврозоната. Не може 2009-2010 година Гърция да изпадне криза. Днес сме 2016 година, Гърция очевидно, още... Очевидно, че и други играчи също... Не може толкова дълго време да се бават решенията. Основното за мен е това. Натам трябва да тръгне Европейския съюз, да може, когато има проблем, да го адресира бързо. В противен случай, наистина ще започне да губи въобще доверие, защо трябва да съществува и оттам целият общ пазар ще се разпадне, което е най-лошото. Ако обаче не го направи, какво България, чисто стратегически и икономически, трябва да предприеме по отношение на своята интеграция? Тук питам конкретно за еврозоната и приемането на еврото. Трябва ли да бързо, час по-скоро, както казват някои икономисти, България се стреми да го приеме и да се интегрира по този начин и валутно?
или трябва да изчака, да премисли, да види на къде трябва проекта, защото ако има дезинтеграция обратно и това, което казваш, че валутата вече не е този фундамент и започне се мисли за връщане на отделните валути, България няма смисъл да участва в това. Това е отворен въпрос на къде ще отиде еврозоната. Не е решено още, защото виждаме, че тези проблеми в Гърция и в Португалия, сега виждаме и в Италия, си остават и докато не бъдат разрешени тези проблеми, няма да знаем въобще ще има ли такава структура след 10 години, да кажем. Но това не е толкова въпрос пред нас. В смисъл, че ние не решаваме въпроса кой да влезе в еврозоната и кога да влезе. Разбира се, трябва ли да искаме обаче чисто икономически твой експертен анализ? Защото е ясно, че има много политика, ако не ни искат и да изпълняваме критерии, да изпълняваме, то няма да стане това ясно. Значи въпросът е точно обратния. Страните извън еврозоната изпълняват критериите. Почти всички страни извън еврозоната изпълняват критериите, а страните вътре, които са в еврозоната, да, не изпълняват критериите. То в един момент така става. И това е защото тези, които са извън еврозоната, са под пазарен натиск. Те не могат да правят големи дефицити и дългове, понеже пазара ще ги накаже, няма да им ги финансира. Така че те са тоест еврозоната принудени. Храни моралния риск, така ли да разбираме? Докато който е вътре и може да се закачи за ЕЦБ и за печатницата, виждаме, може да натрупа 200% дефицити и дългове. Децентрализация на централно, на ниво централно маркиране може би води до по-висока ефективност. Ти сподели италианските проблеми, които са изключително актуални към днешна дата. Знам, че следиш изкъсо чисто юридическата обвивка, свързана с евентуалното разрешаване на банковата криза в Италия, от гледна точка на възможностите или по-скоро пречките пред директно държавно финансиране. Как стои въпросът, общата картина и лично според теб решенията, които могат да се вземат? Ако направим една крачка назад и погледнем, да кажем, последните 300-500 години, банкови кризи винаги е имало. Винаги имало фалирали банки, винаги имало проблемни кредити и така нататък. Тоест това не е нещо ново и не е въпроса да стигнем до ситуация, в която няма да имам банкови кризи. Това би било изкуствена ситуация, която няма да продължи дълго. По-скоро въпросът е как се справяме с банковите кризи. Най-скъпия начин е държавата да плати. Той е най-скъп. Не просто еднократно да плати държавата, това не е толкова скъпо. Скъпо е, че всички, знаеки, че държавата ще плати, ще започнат да трупат дългове, дефицити и да поемат големи рискове, което означава, че след 10 години държавата трябва да плати 100 пъти повече. Това сме го виждали в някои страни. Чистия пазарен модел е, който фалира да бъде затворен. Нали, това са двете крайни решения. Въпросът е, че ние бяхме в едната крайност, която държавата покриваше всичко. Това беше в Ирландия, това беше в Гърция, това беше Испания. В началото всички страни спасяваха Великобритания, национализира всички банки, всички големи банки. Тя беше първата, която национализира Northern Rock. Така че това беше едната крайност, тя беше грешка, всички разбраха, че е грешка. Въпросът е да вървим към другата, т.е. да няма или в крайен случай само да има намеса на държавата, а фалита да се понася от тези, които са го предизвикали, т.е. акционерите, менеджмента. Кредиторите, менеджмента и така нататък. Тези, които нали, това, което гласи сметка, директивата от влязла в сила от началото. Това, което в крайна сметка е фалит. Нали, при фалит загубите се разпределят първо акционерите, после джуниор кредитори, след това синьор кредитори и накрая вложителите. Добре, така наречения bail-in, спасяване отвътре, конвертиране, примерно на дълг в капитал, така че да се носят загубите от кредиторите, а не държавата да вади пари и да накупаците респективно спасява. Нещо, което обаче в Италия като че ли за малко се разминава с разрешението за държавни гаранции по дългове на банки, което им... Точно после... това е въпросът. Оказва се, че директивата, Европейски съюз може да приложи директивата в малки страни. Може да накара Португалия, Кипър, Гърция да приложат директива такава както е. Когато една страна от 4-5-те най-големи в Европа се наложи да направи същото, се оказва, че винаги се търсят изключения за обиколни пътища, начини, ако може, дори имаше предложение да се отмени, да се промени тая директива няколко месец след като е влязла в сила и така нататък. Тоест, оказва се, че нали, виждаме същото и с бюджетните дефицити. Когато става въпрос за Испания, си затваряме очите, ако става въпрос за някоя по-малка страна, за Гърция или тогава ги натискаме здраво. Тоест, наистина, това е един проблем, който се появява и
това ще бъде интересно да видим как ще се развие. Дали наистина отиваме към правила, които са за всички, което би било начин да се оздрави и общата валута, и Европейски съюз като цяло, или за някои има правила, за някои няма правила. Което беше както беше по последните 20 години, защото когато Германия имаше дефицит и Франция, никога правилата за тях не са важали. Но когато някоя друга малка страна имаше дефицит и проблеми, веднага нали, им се праща тройката да налагат мерки. Тоест, виждаме различно третиране на големите страни. И Великобритания е всъщност най-добрия случай, защото тя пък никакви правила нищо не спазваше. Тя имаше изключение от всички възможни. Италианската банкова криза и влиянието и в България, тъй като знаем обвързаностите на българския банков сектор, не в толкова голяма степен, но все пак и притесненията на българските граждани, че евентуално доминото може да повлече и България, ако евентуално, разбира се, нещо се случи по-драматично в съседна Италия. Значи, ние за радост вече сме преживяли няколко такива кризи. В смисъл за радост не, че е добре, че сме ги преживяли, а вече имаме опит. Да кажем, първо беше Ирландия, когато фалира ирландска банка, която имаше дъщерно поделение. Тук тя го продаде, не е имало никакъв проблем. Гърция, когато гръцките банки бяха затворени, поделенията тук не бяха затворени, тъй като те са отделни юридически, финансово имат, не държат парите си в Гърция. Тоест, в някакъв смисъл ние сме си взели поуки, така да се каже, и мисля, че дори да стане в някоя следваща страна, било то Португалия или Италия и така нататък, имаме вече опит как да се справяме с тези проблеми. По-скоро въпросът може да е индиректен. Както се чува, че гръцките банки трябва да продават поделенията си в чужбина, за да връщат заемите, така може би италианските банки ще трябва да продават, за да се рекапитализират. То се вижда вече, те са започнали този процес. Така че по-скоро ще има преструктуриране на сектора и ще влязат нови инвеститори. Но в крайна сметка България, банковия сектор, особено по-големите банки, са привлекателни за инвеститорите, тъй като са печеливши. От тази гледна точка аз нямам особени притеснения. Въпросът е по-скоро ние да създаваме такава среда, както беше казано, така че да привличаме повече инвестиции в нашата икономика. Благодарим за този позитивен финал и тази икономическа препоръка в някакъв смисъл. За Брекзит, за италианската криза, за бъдещето пред Европейския съюз, Георги Ангелов в Boom & Bust по Bloomberg TV България. Сега преминаваме след много кратка пауза към един друг разговор, свързан с дигитализирането на образованието и нашия гост Християн Даскалов след секунди. Скалов, ръководител на Open Source University Project е тук при нас. Християне, за виртуалната реалност да си поговорим, която навлиза много мощно в света на образованието. Сега ти ще кажеш да е толкова мощно. Аз поне така ми се струва, наблюдайки процеса. Дигитализираното образование, какъв етап е достигнал? Ами, виртуалната реалност е технология, и хардуерна, и от гледна точка на софтуер и съдържание, което се развива от 80-те години насам. Безспорно и трябва тласъка на комерциалното, на популярното, за да стигне до по-широката аудитория, а оттам и да се внедри в други области, една от които е образованието. И разбира се, да възприеме едни нови форми, за които може да поговорим днес. Безспорно те ще са интересни и за родители, и за учители, и за ученици, и студенти. Една такава нова форма на виртуалната реалност е аугментираната реалност. Това е нещо хибридно между реалната физическа среда и виртуалната такава. Тоест налагаме на база на физическа среда в реално време допълнителни чрез информационни и комуникационни технологии, аудио, визио и други така, параметри. Като покемон. Точно като Pokemon Go. Това е популярното комерциално решение, което направи тази нова реалност интересна и атрактивна за аудиторията. Сега,
как тя ще се отрази на образованието, безспорно тя е само единствено полезна за него. Разбира се, и решения като Pokemon Go, такива игри, те могат да се използват с образователна цел. Сферата на географията, сферата на историята. Руснаците вече направиха много интересно приложение, чрез което обикаляш Москва, виждаш културни забележителности, включваш мобилното устройство и едни виртуални образи излизат в реално време и ти разказват повече за тази забележителност, която ти си посетил. То това го има и в други приложения, гледал съм за Испания за... и така нататък. Има ги. Въпросът е да ги внедрим в класическата учебна система, образователна среда. Как виждаш среда? Ти процеса в това внедряване, в все по-широкото използване на определено изключително ефективни методи? Икономически анализ. Когато се покажат ползите от това решение, включително чисто финансови, включително позволяващи и на общественото, на публично образование да се разтовари от част от така необходимите инвестиции. Тогава смятам, че държавните институции ще намерят пътища за имплементирането на тези нови решения, които помагат това да се случи. И давам пример. В военното дело, в сферата на обучението по сигурността, едни такива решения, едни такива не само игри или приложения, но цялостни образователни инструменти могат да са полезни, за да спестят средства за реална полева и практическа работа. Тоест, ти чрез някои от новите решения, да речем на Facebook, които разбира се са свързани с визиори, и необходимите за целта софтуерни приложения, които се инсталират, за да може през този визор да влезе в виртуалната реалност, може да се направи обучение за тактически оперативни действия, без да се налага така едно цялостно полево решение, което да се приложи. Но ако военното или отбранително дело е по-далеч от аудиторията, в сферата на медицината, в сферата дори на изкуствата тези решения имат прекрасна реализация. Да си представим колко е скъпо обучението по дентална медицина, да си представим колко е скъпо обучението по скулптура или колко по могат да паднат визуални изкуства. Разходите? Можем ли да отидем в някаква нова ера, в която въобще да говорим за минимализиране, ужасяващо минимализиране? Ами вместо да вземеш материалите, да инвестираш в материали за обучение на един студент по скулптура, по пластика, ти можеш чрез тези визиори и чрез необходимия софтуер реално в такава виртуална среда да упражняваш разработването на една такава скулптура или пък в сферата на медицината, чрез моделите, които излизат пред самия теб, да по един доста по-лесен и директен начин да се обучаваш за разпознаване на тези има модели. Има ли примери от чужбина, които може да вкараме, да използваме тук у нас, за да може да се въвеждат с по-голямо темпо, с по-бързо тук у нас тези практики? Да. Китайците в това отношение са нация, която е хубаво да наблюдаваме какво прави и да използваме добрите практики. Вместо да развиват една технология, те наблюдават как е развита и съответно я копират. Тъй, че няма нужда да тръгваме от самото начало, да откриваме топлата вода. В есента на 2016 година Harvard ще стартира първия си курс, който е отворен, безплатен, достъпен за всеки български студент, който включително съчетава виртуалната реалност. Тоест това, което е ограничение пред онлайн образованието, невъзможността да имаш интеракцията в реална среда, това отпада тотално. Слагаш визиора и се пресъздаваш в учебната среда директно с интеракция с преподавателя или пък с твои колеги и студенти. Тъй, че това е нещо, което препоръчвам на студентите. А това, което препоръчвам на преподавателите, ако говорим за средни училища, нека да видим какво е добавено като стойност за приложения като Pokemon Go и да направим подобни за обучение в реална среда. Що се отнася до висшето образование, нека да видим как може такива приложения, които използват географски и топографски данни, да речем във военна академия, така се обучават в сферата на географските информационни системи, оперативното планиране. Нека да видим как може това да го приведем на една нова плоскост. Тоест да наложим върху тези решения, които съществуват в сферата на географските информационни системи,
новите такива приложения, за които вече споменах, и да обучаваме как да се използват. Подобни курсове има. Към класическото обучение в Военна академия, просто взимаме курсовете, които съществуват от чужбина, превеждаме и на български, защото много от тях са с отворено съдържание. И така правим възможно в България да се обучаваш по най-новите стандарти, вместо да трябва да разработваш тези курсове. Това е хубаво. И цяло на поколение на практика да изучава стари технологии и подходи. Това е хубаво. Ти в началото каза, че за да бъде имплементирано това нещо, да влезе, да стане част от образователната система, е много важно да има икономически анализ, ползите да се видят. И може би големия въпрос тук е, да, то хубаво да се дигитализира образованието, обаче сигурно е скъпа работа това. А с проблемите за недофинансирането на здравеопазването, на всичките публични сектори, включително образованието, някой ще се запита как ще стане това в училищата, как ще стане това в държавните университети. И тук е, може би, момента да те попитаме из източниците на финансиране на образователната система. Отварят ли се те в контекста на дигиталното, на новите възможности? Финансирането, стига да намериш точното му адекватно приложение, не би следвало да е проблем, защото само по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж тази година 350 милиона ще бъдат достъпни по две конкретни програми за развитие на центрове за върхови постижения и за развитие на центрове за компетентности. Тоест, чрез едни такива институти ще може да се дори работи заедно с бизнеса за създаването на съвместни предприятия в високотехнологични сфери, в които България може и отделните региони и университети да придобият конкурентни предимства на европейските и световни пазари. Така че по тази програма има много възможности. Въпросът е да намерим приложение ето за такива технологии в виртуална и аугументирана реалност, като пример. Или пък 3D принтинга. Това е също нещо, което тотално ще промени индустрията и реално е в основата на индустриалната революция 4.0, за която много е говорено, сигурен съм и в това студио. По програми като иновации и конкурентоспособност тръгва една мярка за разработване на продуктови и производствени иновации. Тя ще бъде, мисля, вече обявена в индикативната програма, но ще бъде стартирана в края на годината. И по тази програма финансиране между 50 000 и 1 милион лева ще могат да придобият фирми именно за внедряване на приложни иновации, които пък университетите и изследователските институти са разработили по другите програми на Министерството на образованието. Това е много полезно, което го даде сега за нашите зрители като информация. Вече с такава конкретика, която казваш, какви суми? 50 000 и 100 до 1 милион? До 1 милион, да. Точно аз прави по един начин естествена връзка. Виждаме кое е най-доброто. Виждаме доколко нещо от най-доброто в света е отворено и достъпно и може директно да го приложим. И това, което не е, в това, което ние трябва да инвестираме, намираме конкретните програми за образованието, за бизнеса, дори и за млади учени, дори и за докторанти. Фонд научни изследвания отново стартира мярка съвсем скоро за 800 000 лева, финансиране на проекти между 10 и 20 000. Забележете за фундаментални научни изследвания. Тоест, от тук пък може да подкрепим целият този процес, като инвестираме социален, финансов и експертен капитал в фундаменталното. Какво е следващото? Ясно е, че днес имаме виртуална, аугументирана реалност. Коя е новата реалност, която ще се случи? Тук включваме и докторантите с техните научни ръководители, за да изследват всички тия въпроси и следващия път да сме първи. Поглед за бъдещето на Християн Даскалов в нашето шоу, в нашето предаване. Много ти благодарим за това участие. Винаги много енергизиращо с поглед към новите тенденции. Нали, които са безспорни. Благодаря, че бяхме заедно, скъпи приятели. Ще се видим само след седмица. А сега останете с програмата на Bloomberg TV България.